Халелуя! Добре дошли на църква. В Библията се казва, че 2 или 3 събрани в Неговото име, Той е между тях. И избираме сега да хвалиме Бога над всяко друго име, над всяко обстоятелство, независимо как се чувстваме, независимо какво е около нас, Божието име да бъде издигнато над всичко. Боже, ние идваме при Тебе, Царя на славата. Ние избираме да Те хвалиме. Ние избираме, Господи, да се покланяме. Избираме да се радваме в Тебе, защото Ти си казал, че радостта ни в Тебе е нашата сила днес. Благодариме Ти, Господи, че Те имаме, Боже. Бъди прославен в живота ни, Господи. Бъди издигнат, Господи, и нека Твоето царство да бъде тук, както е на небето, в името на Исус. Халелуя! Hallelujah.
повтаряйте: Господ на силите Божии, и Тебе хвалим, Боже, защото Ти си добър, твърде достоверен си, Боже. О, халелуя! Мой цар, планина, на която аз стоя, Избор на живот и моя преселен. Моя цар е сянката, в която скривам се. Изкупител е за мен и моя преселен. Ти си добър, добър. Ти си добър, добър. Ти си добър, добър. Ти си добър, добър. Моят цар е вятъра, насочваш моите платна. С мен е бурен и моя песен. Моят цар е огъня, горящ в моето сърце. Звучи в дните ми и моя песен. Моят цар е вятъра, насочваш моите платна. С мен е бурен ден и моя песен. Моят цар е огъня, горящ в моето сърце. Звучи в дните ми и моя песен. О, ти си добър, добър. О, ти си добър, добър. О, ти си добър, добър. О, ти си добър, Винаги ще бъдеш с мен, винаги ще бъдеш с мен. Винаги ще бъдеш с мен, винаги ще бъдеш с мен. Винаги ще бъдеш с мен, винаги ще бъдеш с мен. Винаги ще бъдеш с мен, винаги ще бъдеш с мен. Винаги ще бъдеш с мен, винаги ще бъдеш с мен. Винаги ще бъдеш с мен, винаги ще бъдеш с мен. Винаги ще бъдеш с мен,
Алелуя. Алелуя. Осем дири на хора, решените името. Боже, благодаря ти, че ни даваш духовно виждане, разбиране и нека Твоето помазание да ни учи. Благославям всеки, който е дошъл, който ще дойде, който гледа да жил, който след това ще гледа това служение. Ти благодаря, че Твоето Слово няма да се върне празно, но ще благословее за това, за което го изпращаш. Всички кажем амин. Амин. Може да седнете, благодаря ви. Здравейте на всички отново. Вярвам, че днеска ще ви послужвам посланието на апостол Яков и то от 4 глава. И нека Господ да ме води да послужа както Той иска и да бъдем благословени. Сега, като цяло, посланието на апостол Яков трябва, когато го четем и да го разбираме, да се молим да го разбираме, защото е възможно човек да отиде в една или друга посока и да приеме неща, които всъщност не са точно така казани, не са имали предвид в това послание. Така че това е само едно въведение, което ви го казвам. И нека да започнем да четем от 4 глава на Яков, от първия стих. И първият стих казва: откъде произлизат боеве и откъде крамоли между вас? Не е ли оттам от вашите сласти, които воюват в телесните ви части? Сега, нека да имаме предвид, че 4 глава е продължение на 3 глава. И 3 глава завършва, като Яков сравнява небесната мъдрост, която идва от Бога, с земната животинска, бесовска мъдрост. Каква е разликата между двете мъдрости? И виждаме, че в 3 глава мъдростта, която не е от Бога, има караници, объркваници, постоянно спорове за неща и казва, това не е мъдрост от Бога. И след това казва какво е мъдростта от Бога. И 4 глава продължава с този стих. Втория стих казва: пожелавате, но нямате. Ревнувате и завиждате, но не можете да получите. Карате се и се биете, но нямате, защото не просите. В много хора е тенденцията: аз сам ще си го направя. Аз ще си го изработя. И всъщност да се помолят на Бога и да искат от Бога, за тях е някакво нищожно нещо. И както за какво ще се моля на Бога, аз мога да си го направя. Само, че това е гордост, нали? И Бог иска да ни помага в крайна сметка. Така че ето някои хора не получават, защото не искат. Тук говорим една-две служби за това да искаш и как да искаш и какво да искаш. Казвам, пожелавате, но нямате. Ревнувате, завиждате всички тия неща, които са включени в земната бесовска мъдрост. И нямате, защото не просите. Благодаря ви сте. Трети стих казва: просите. Това е друга категория хора, които просят и не получават, защото лошо просят, по лош начин, по неправилен начин искат от Бога, за да харчат в сластите си, плътските си удоволствия. Сега, Бог иска да ни дава неща и Бог е добър баща и ни обича. Но понякога Бог не ни дава неща. Не защото не ни обича, защото знае, че това, което ще ни даде, Той ще ни нарани, вместо да ни благослови. Сега аз на моя син, като не знае да кара още кола, ако той ми каже, дай да карам колата до Плевен, ще кажа, не, моето момче,
Той не може да ми каже, ти не ме обичаш, защото не ми даваш да карам това, нали? Ще е много глупаво. Аз, защото го обичам, с това не му давам да кара тази кола. Докато той не се научи. Не, че не искам. Просто има време за това. Така че ето искане в посока, която не е угодна на Бога. И Бог казва не на някои молитви. В 4 стих се казва: прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? И тъй, който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. Самия се поставя в позиция да е враждебен към Бога. И вижте, това е послание към вярващи хора. Разбирате? Така че вярващ човек, който е новороден, изпълнен с духа, може поради неправилен фокус, неправилно разбиране, необновяване на ума си, да отиде и да почне да се съгласява с принципите на света повече, отколкото с принципите на Божието Слово. И ако това стане, ето какво се случва. Съзнателно или несъзнателно, разбира се, по-скоро несъзнателно става враг на Бога. Бог вече не му е приятел, не е в съюз с него, защото той действа по други принципи. Принципите на тъмнината. И 5 стих казва: или мислите, че без нужда, казва Писанието, че Бог ревнува за духа, който е дурил да живее в нас. Бог е ревнив Бог. Много Писания му показва това нещо. Той иска за себе си. Алелуя! И 6 стих казва: но той дава една по-голяма благодат. Затова казва Бог: на горделивите се противи, на смирените дава благодат. Значи има и по-голяма благодат, има различни степени на благодат, нали? Говорихме за това, че чрез Исус Христос ние сме примирени с Бога. Ние имаме мир с Бога чрез Исус Христос. Обаче, когато ние вървим по принципите на света, ние нямаме мир от Бога и Бог не ни дава благодат. Примерно, ако ти действаш нечестно в някакъв бизнес и знаеш, че нещата, които правиш, не са честни, не са правилни, не можеш да очакваш, че Бог ще ти благослови бизнеса и действията, когато действаш по неправилен начин. Например, все едно да чакаш да мине електричество през гума. Не може. Защото нечестието спира Божията благодат в живота ти да расте. Съгласни ли сте с мен? Разбираме го. Имаме мир с Бога, ти си новороден, спасен, обаче може да действаш по нечестен начин. И ако действаш по нечестен начин, това значи ти се противиш на Бога и не можеш да очакваш благодат да се увеличава в живота ти и благословението на Бога да тека в живота ти. Няма как да стане. И 7 стих се казва и така: покорявайте се на Бога, но противете се на дявола и дявола ще бяга от вас. Това е като магнита. От едната страна е плюс, от другата минус. Към Бога се залепваш за Бога, от другата страна обаче отблъскваш дявола. И двете трябва да са заедно, да работят заедно. Не можеш просто да се противиш на дявола, ако не си заедно с Бога. И същевременно дявол прави всичко възможно, пък ти да не си заедно с Бога. Но не може да те спре ти самия да му позволиш, да му дадеш достъп в живота си чрез това да се съгласиш с дявола вместо с Бога. И така покорявай се на Бога. И противи се на дявола и дявола ще бяга от нас. И 8 стих казва: приближавайте се при Бога и ще се приближава и Той до вас. Измивайте си ръцете вие грешни, очиствайте сърцата си вие колебливи. Как да се приближиме повече до Бога, като Бог живее в нас? Нали? Чрез нашето новорождение, чрез кръщението Святия Дух, Бог живее в нас. Къде да се приближим повече? Аз вярвам, че този стих означава следното. Когато ние обновяваме ума си, когато познаваме повече Божието Слово, принципите на Бога, не че Бог се приближава, Той е в нас, но ние чрез нашето разбиране почваме да разбираме колко близко е Бог до нас. И почваме да разбираме каква е Неговата воля за нашия живот. Почваме да използваме авторитета си срещу дявола, както се казва в Словото. И по този начин ние се приближаваме до Бога. Чрез нашето
обновяване на ума, чрез търсене на Бога, това ежедневно прекарване в Словото, в слушане на гласа Му, ние почваме да разбираме. Ние се нуждаем от насоки в нашия живот. И Бог иска да ни дава тия насоки. Измийте ръцете си означава променете начина си на действие. Действайте по правилен начин. И също така изчиствайте мотивите си. Това, което правите, може да е правилно, ако е с неправилен мотив, то не е прието от Бога. Макар да е правилно външно, вътрешно, ако не е правилен мотив, не е прието. Така че и очистите сърцата си вие двоеумни, колебливи. Вижте, в сърцето е където става разделението. Вярата е в сърцето. И в сърцето ни е, душата и духа е мястото, където се съединяват. И душата трябва да се обнови, за да приеме тия божествени неща, които имаме вече в нашия дух. И това е процес. Ние трябва да се предаваме на този процес. Това не е някакъв строг учител, ето с пръчката само да кара да те вкара в час и да те бие през ръцете. Или няма такова нещо. Бог е толкова прекрасен. И Той иска ни доброволно да го търсим. Ако ти си толкова ангажиран днеска с всичките неща, които стават и следващия ден, и следващия, и все по-лесно ти става да правиш компромис, това да бъдеш с Бога, ти не се приближаваш до Бога. Ти не му позволяваш Той да се изявява чрез тебе. Но Той иска да се изявява чрез тебе, иска да ти помага. И нека да разберем, че без Бога Исус каза, не може да направите нищо, което да има вечна стойност, което да продължи във вечността. Може да е полезно за малко, дори за живота ти тук на земята, обаче за вечността нищо няма да струва. Така че нека да търсим Бога във всяка област. И в взаимоотношенията в семейството, и в работата ни, в бизнеса, в взаимоотношенията с хората на работата, в църквата, навсякъде. Ние имаме нужда да бъдем водени от Бога. 10 стих казва, смирявайте се пред Господа и Той ще ви възвишава. Има религиозни среди, които искат да ни научат, че не можеш да кажеш прекалено много лоши неща за себе си. Колкото е лошо да кажеш, все си прав. А това е лъжа. Това също е гордост. Защото такива религиозни хора казват, аз съм червей, аз съм нищо, аз съм нищожество. Обаче, ако го засегнеш малко навънка след службата, и ще видиш как този червей се превръща в огнедишен дракон. Така че това не е истинско смирение, то е лъжливо такова. И смирение е да признаеш, че вчера говорих за това, аз съм правдата на Бога. Бог избра да ме оправдае и аз съм правдата на Христос. Това е смирение. Ами какво ще кажете за Моисей? Моисей мисля, че в Изходите, къде пише, беше най-кроткият човек на земята. Помните ли го това? Да. Ами кой написа Петокнижието? Той, Моисей. Добре. Това е истинско смирение. Когато Бог ти каже, ти си най-кроткият човек на земята и ще го напишеш, той казва, добре, ще го напишеш. Не казва, не, моля ти се, Господи, как ще съм кротък? Па толкова най-кротък. Добре, аз съм Моисей, най-кроткият човек на земята и го пише. Ако Бог ти казва, ти си мой син, аз те обичам, ще кажеш, аз съм син на Бога, дъщеря на Бога, Бог ме обича. Това е смирение. Алелуя. И също така трябва да знаеш Божията воля за себе си и за основни неща в Библията. Ако ти си болен, например, ако имаш някаква болест, да отидеш при Бога и да кажеш, в смисъл да застанеш и да се молиш и да кажеш, да бъде волята ти, Господи. Знаеш ли колко много хора са умрели така? Добри, вярващи хора. Поради неправилни вярвания и неразбиране, че Божията воля е да бъде изцелен, умират. Така че това не е молитва на вяра. А Бог, когато няма вяра, ти не можеш да угодиш на Бога, нали? Така че когато има симптоми или дойде болест или някакво състояние, ти не отидеш да бъде волята ти Божия. Не казваш, Боже, благодаря ти, че волята ти да бъде изцелена.
И сега прием това изцеление, аз го имам вече на кръста Исус. С Неговите рани аз бях изцелен, минало свършено време и сега, Боже, благодаря Ти, че това се проявява в моето тяло. Алелуя! Това е молитва с вяра. Също се отнася и за финанси. Боже, както и да изглеждат нещата, колкото и да си притиснат, може да кажеш: Боже, благодаря Ти, че според Твоето богатство снабдяваш всичките ми нужди в славата в Христа Исус. Благодаря, че Ти си верен и винаги ще се грижиш за мен. Какво ти пречи да го кажеш? Необновения ум, необновената душа. Защото плътския ум, необновената душа ще ти казва, и дявола, разбира се, ще ти насочат вниманието колко малко имаш и колкото и да ти даде Господ, дявола все ще иска да ти покаже нещо, дето го нямаш. Затова е много важно да обновяваме умовете си, да познаваме Бога и да установяваме царството си. Ако ние за себе си не можем да побеждаваме дявола и света, и как ще помагаме на други хора да побеждават дявола и света? И вярвам, че вие сте от категорията, която побеждавате, слава на Бога. Така че смирението пред Бога не означава да се наричаш и да се самобичуваш. Това също е гордост. Другия край е прекалената срамежливост. Нали, аз съм много срамежлив, само че това също не е угодно на Бога. Алелуя. Нашата фризьорка, тя е от друга църква. Сина ми, като се пострива при него, пита: добре, ти как излизаш така пред хората да проповядаш? На те ли е срамно? Той какво да ме е срамно? За какво да ни е срамно? И да се прави... Бог ти казал, излез отпред да говориш на хората. И отидеш и говориш. Какво толкова? Какво да те е срамно? Така че нека да растем в това познаване на Господа. И много е важно на къде слагате вниманието си. Моля ви се, научете се да е приоритетно това време с Бога. Не като закон, това е необходимо, сега да ви кажа. Това е жизнено необходимо. Защото всеки иска да ти тръпне вниманието на някъде. Всеки иска нещо. Ама първо ти не си Господ. Ти не можеш да помогнеш на всеки, колкото и да ти се иска. Нали така? Ти ще помогнеш на те, на които Бог ти иска да я помогнеш. Ще направиш това, което Бог иска да направиш. Не си създател на света, не мога да храниш всички животни по планетата Земя. Бог е създател, слава на Бога. Тук тая нощ се отървах от една мишка, много умна мишка. Тая беше... Никога не сме имали такава. Ма много умна. И капани два купих. И понеже малка, и се хваща и излиза пак през дупките на капана. Жена ми има един друг капан, много хубав. Се наорих, че една купа така, и вътре с кашкава, и тя като влезе, като дръпне кашкава, и купата пада. И не се хваща и в купата, не се хваща и в купата. Викам: Боже, моля ти се да се отървем от тази мишка. В крайна сметка ще купа отрова да убия. Не искам да убивам, защото жал ми е. Ама не искам и гад да ми има в къщата. И тази нощ сина ми през нощта в 3 часа вика: гледам я, защото капана бяхме служили в неговата стая. Гледаме се изправила така, с ушите, и се оглежда. И орехчето, вика: бута орехчето, да излезе кашкавала, да не влезе вътре в купата. Гледайте каква е. Обаче била толкова гладна, че влезна и тази вечер се в рай, и сина ми бе и навънка я пуснахме да се оправя живота. Да събира още житейски опит. Влезна вътре купата е в една топло. Защото под купата има една тава. И нали като хванеш купата, закупва се и с тавата навътре и
Да Бог ни освободи от една язва само на Бога. Хитра и тиха, ние като сме там, не може да я чуеш. Та така. Радвам се, че ни посегнахме живота, а така освободихме от другата страна на улицата. Да тича по полето волна и благодарна си го даде за. Това си имаш за и Бог. И да отидем на 13 стих, казва: слушайте ви, които казвате, днес и утре ще отидем в еди кой си град, ще преседим там една година, ще търгуваме и ще спечелим. Като вие не знаете какво ще бъде утре, какво е живота ви, защото сте пара, която е няма, после изчезва, се явява па изчезва. Вместо това трябва да казвате, ако ще Господ, ние ще живеем и ще направим това или другото. Но сега славно ви е да се хвалите и всяка такава хвалба е зло нещо. Значи, да изключиш Бог от картинката, не е лошо да си правиш планове. Много е хубаво да си правим планове. Трябва да сме подредени, да имаме да планираме и да правим неща. Лошото нещо е да изкараме Бог от картинката. И пак да кажем, аз ще си го направя. Аз ще отида, аз ще спечеля. И сещам се тая приказка, където един носил едни яйца и казал, сега като продавам яйцата, ще си купа кокошка, после ще си купа прасенце. И стигнал до крава, станал животновът, станал голем бизнесмен в ума си, докато ходил с яйцата, па се спанал и се счупил кокошката и отиде му бизнес за всичко. Нека Бог винаги да ни насочва. Бог иска да ти говори за твоите, както казах, бизнес дела. Никога не го изключва от картинката. И винаги казва, ако ще Господ, и ще развиваш тази чувствителност в духа си и ще слушаш Бога, какво Бог ти казва. И 17 стих казва: проче, ако някой знае да прави добро, а не го прави, грях е него. Значи не е само грях да правиш грях, и това е грях, но да не правиш добро, когато знаеш и имаш възможност да го правиш, също е грях. Права ли ви впечатление този стих? Когато имаш сили, Бог те води, имаш възможност да направиш добро, ти не го правиш, също е грях. Слава на Бога, че Бог ни учи за нашата полза и Бог не ни оставя глупави. Имаме Неговото Слово. Има толкова мъдрост в Неговото Слово. Ти имаш всичко необходимо за живота и благочестието чрез познаването на Бога. И искам да знаеш, че Бог не е против тебе, Бог е от към тебе. Да. Ако се намери противници прямо Бога, то не е от Негова страна, то е понекога, защото сме заплетени в света и в всякакви други неща. Но Бог не е твой враг. Бог е твоя генерал, твой командир. Той, който те води в победоносно шествие, иска да установява царството си тук на земята чрез тебе. И той ще го направи. Но нашата част е да се предаваме на Бога и да каквото ни каже да правим. Понякога изглежда нелогично. Понякога изглежда защо Боже? Обаче, когато ти каже Бог нещо да направиш, направи. Не беше логично да отидем в Плевен, да оставим всичко тук. Не беше логично и да пътуваме вече. Година и половина пътуваме всяка неделя в Плевен. Но Бог ни казва и ще го правим колкото Бог иска. Ако ни каже Бог да се върнем в София, да живеем в София, ще се върнем в София, да живеем в София. Нали? Каквото каже, ето това е отговор. Така че Бог има план за всеки един от нас. И в Неговия план, в Неговата съдба, Той ще насочва и там са всичките благословения. Там е всичко, от което се нуждаеш, много повече от това, което се нуждаеш. Но трябва винаги да го цениш, да го издигаш, да го търсиш. Да се смиряваш пред Бога не означава просто да застанеш в някаква смирена позиция. Или, както казах, да се самобичуваш. Да смиряваш пред Бога означава да се покоряваш на Неговото Слово. Да приемеш, че Той е
Истина. Не е възможност от много други. Но това е истината. И това е истината, която ще води, ще носи светлина в живота. Алелуя. И аз съм сигурен, че Бог ни води в това място, всеки един от нас, на тая интимност. Аз не мога да ви заведа в тая интимност на Бога, ако вие трябва сами да се преживявате. Как мога да ви предам аз моята интимност с Бога и всичко, което се случва в тайната стаечка с Бога, и то е между мен и Бога? Има неща, които Бог иска само с тебе да ги преживееш с теб. Аз ви давам това, което Бог ми вярвам, че ми дава да ви говоря сега. И всеки път. Всяка служба аз стоя пред Бога и се моля, каквото ми каже Бог, каквото вярвам, че иска да ми говоря, да ми говоря. Така че от моя страна път това е смирението. Нека път искам други неща да говоря. Ще го дойде времето, като Бог иска. Някои служби са по-силни от други служби. Някои. Но при всички случаи ние знаем, че Бог ни е събрал. Някой път има повече хора, някой път има по-малко. И какво е това? Ето сина ми сега иска да започне младежко служение. Аз знам, че от Бога в племен. И той вярва, че ще има много хора. И аз викам, супер, искам да има много хора. Обаче един човек, ако е само, ти ще му служиш както на много хора. Алелуя. Знам, че ще има много хора, знам, че няма да един, но ако един какво? Някой път на служби в племен ни се случва да сме само семейството. Но аз знам Бог, кой ми е казал да говоря. Аз говоря така, както говоря на нации и народи. Алелуя. И сме благословени. Така че, покорявай се в това, което Бог те води. Бъди верен. И слушай Бога. Пак хайде да не казвам фризьорката, но тя беше. Ходи през различни църкви минава в племен, през нашата църква също. И аз викам, какво ми говори пастора тук на последно време? Вика, аз не знам, не го слушам. Аз ще да падна от стола. Викам, какво правиш като отидеш? Вика, дреме. Вика, всички дреме. Викам, добре, аз това не го разбирам. Защо ходиш там? Вика, да съм верна в малките неща. Викам, чакай сега, това е толкова бъркано нещо. Хубаво е да си верен. Това е страхотно. Ама да си верен в нещо, което е хубаво и правилно. И градивно, да. Някъде, където Бог те е поставил. Ще има растеж, ще има развитие. Не знам как се чувства този пастор да му трябва по цела на всека служба. Както и да е, не искам и да си представя. Викам, ти защо се махна от нашата църква? И това и нещо да не празно. Вика, не ми харесваше, защото се смеехте. Идваше един... Ама вие се смеете, ама... си е жива трагедия. Викам, като те слушам, мъчно ми става за тебе. Направо ми е жалко. Вина през други църкви, дето па не е доволна, че ни дават да свират с инструменти, защото не било от Бога. Няма медия, защото било против Бога, ама като се върнат вкъщи и гледат сериали. Ти да видиш какво лицемерие. Ма ти си същия по време на служба, като излезеш, пак си същия. Нали? Викам, виж сега. Не е моята работа, го казвам, но нашата църква е добра църква, здравословна църква, хубава. Викам, вземи да идваш при нас, ние сме в събота, ще идваш при нас, в събота ще идваш и ще си ходиш при другия пастор да дремеш, ще си верна двойно. И викам, да го казвам заради мен, защото дали ще ми е хубаво да напълниш стола, ами заради теб, защото ми е жалко да те слушам, как можеш да живееш,
Какво е това християнство, кажи ми, да ходиш спящо? Като мисля, че ви споделях на едно молитвено събиране, Бог ми каза веднъж да отида регионално, такова, да не казвам къде, но то се знае. И 1-2 часа отпред гони дяволи и вика, и накрая извика младежите отпред и почна да гони дух на скука от тях. И гони дух на скука, беше много разпален. И като си седнаха, видях, че духа на скука се върна върху тях. И си мисля, че вместо демоните, той трябваше да излезе, за да излезе и духа на скука. И после си викам, като се прибирам към вкъщи, Боже, що ми го причини това? Защо ме накара да дойда тук? За мен това е изгубено време, аз се натоварих, не искам да участвам в такива работи. И Бог вярно ми каза, искам да видиш аз как се чувствам. Дейност на църква е благословено време, скъпоценно време. Разбира се, минава през различни сезони. Не сме само ха-ха-ха, нали? Но може да имаш радост през всеки сезон от живота си, то от Бога. И Бог няма да остави, няма да забрави. Има ли? Добре. Моля ти се, Боже, никога да не идва дух на скука в живота ми, в живота на моите брати и сестри. Ще се радваме да ни дадеш дух на радост, да се радваме да ни е приятно Твоето присъствие, защото Ти не си не облъскваш Бог, Ти си прекрасен Бог, прекрасна личност. И ние се наслаждаваме да Те познаваме, Господи, да бъдем с Тебе. Отдаваме Ти цялата слава и да кажем амин. Нека да хвалим Господа сега на пръст.
Добре, нека да отидем в Филипяни 4 глава. Четвърти стих казва: радвайте се всякога в Господа, и пак ще кажа, радвайте се. Вашата кротост да бъде позната на всички човеци, Господ е близо. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо, което съдържа безпокойство или притеснение, или ти носи страх, заставяй пред Бога с молитва и молба и изказвай прошенията си на Бога с благодарение. Не дай да кажеш на Бога, защо па на мен ми се случи това нещо. Вечният въпрос, защо на добри хора се случват лоши неща. Защото живеем в лош свят. Дявол е лош, дявол иска да ти прави лоши неща. Но ето как да се справяме с безпокойството. Някои хора казват, може би вие познавате, такива се безпокоят, около не се безпокоят. Но Бог ни е призовал да живеем живот на вяра. Във вярата, когато се доверяваш на Бога, безпокойство, притеснение идват към всеки. Това не значи, че трябва да ги приемаш обаче. И ето го начинът. Дойдат страх и безпокойство, дигаш ръце към Бога. Боже, благодаря, че ти се погрижил за тази ситуация, за децата ми, за съпруга ми, съпругата ми, за твоето снабдяване. Благодаря, че ти си с мен. Подавам ти слава. Ето това е начин да се справиш с безпокойство, независимо от каква форма идва или за какво нещо, за каква област. Изказвайки молитвите, молбите, прошенията си с благодарение. Благодарението означава, че докато се молиш за Божия отговор, ти го приемаш и почваш да благодариш. Благодаря ти, Господи, че ти вече си снабдил. Благодаря, че си ме изцелил. Благодаря ти, почваш да говориш тия неща. Разбирате ли? Това е важно да го правим. И 7 стих казва: и Божият мир, който никой ум не може да схване. Това не е от интелекта, това е духовна сила, която идва в живота ти, когато правиш това нещо. Святия Дух идва, ще пази сърцата и мислите в Исус Христос. Плътският ум, който се предава на безпокойства, на страхове, е смърт. Това е смърт. Поднежа на плътта е смърт. Но когато се водим по духа, предаваме ума си на Божието Слово и действаме по Божия начин, Божия мир почва да пази сърцата ни. И си казваш, дори плътският ум си казва: как може толкова спокойно в тази ситуация? Но хората се разстроят, хората се самоубиват в такава ситуация. Само че ти го имаш действително този мир. То не е умствено, че си се убедил сам в себе си. Не, той идва от Бога, след като му дадеш славата и почваш да цитираш това, което той е казал в Словото за твоята ситуация. Така че ти трябва да знаеш какво е казал за Словото си. Това е неговата воля. И 8 стих казва най-после: братя, всичко, което е истинно, което е честно, което е праведно, което е любезно, което е благодатно, ако има нещо добродетелно, ако има нещо похвално, това зачитайте, на него слагайте вниманието си. Някой може да каже: това е да търсиш кърфица в купа сено. Намери я и почни да внимаваш върху това нещо, защото има много добри неща. И със сигурност Божието Слово е добро. И всички тия неща, и честно, и праведно, и любезно, и благодатно, и добродетелно. Като не можеш да го видиш около себе си, ще го намериш в Словото. Нали? Да. И Павел продължава надолу. Сега прави ли впечатление, че Павел ги насочва да мислят за добри неща, за хубави неща. И след това казва: много се радвам, Господа, че най-после направихте да процъфти отново вашата грижа за мен, за което наистина сте се грижили, ама не сте имали благовремие. Павел беше в затвора в Филипи. Не в Филипи, а беше в затвора, когато пише писмото на Филипяни. И те бяха изпратили дарения към него. Колета, храна и пари сигурно. 11 казва: не казвам това поради оскъдно, защото съм се научил да съм доволен в което състояние да се намеря. Аз съм доволен дори да ям затворническата храна, защото Бог е с мен. И това не са празни думи, защото ние можем да видим влияние на апостолите,
че когато Павел го вкараха с сила в най-вътрешната тъмница и го заключиха с окови и с вериги, какво става тогава? През нощта почнаха да хватат оковите и да пеят на Бога хвали. Нали? Така че този човек не говори празни приказки. И Павел е последният човек, който искаше парите на филипяните. Павел дори отказа да взима заплата, за да не съблазни някои по-плътски християни. Не каже, той е за пари, тук е дошъл да проповядва. И каза, знае в оскъдност да живея, знае в изобилие да живея, което знае, че Павел имаше много пари в определен момент от живота си. Пак в Деяния на апостолите можем да видим, че управника Феликс го викаше често да говори с него, защото се надяваше да вземе някой лев от него. Нали? Четете си Библията. Управител го викаше, защото се надяваше да измъкне пари от него, защото Павел имаше време, което имаше изобилие, носеше торбите с парите. От тия на другите братия, от тия, които бяха събрали, му бяха поверили много пари да носи на гладуващите. Така че Павел знаеше и много и малко. И казва, знае в скъпност да живея, знае в изобилие да живея, във всяко нещо, във всички обстоятелства съм научил тайната ни да съм сит, и да съм гладен, и да съм в изобилие, и да съм в оскъдност. За всичко имам сила, чрез този, който ме подкрепя. Алелуя. И във време на притеснение, и на време на разширение, и във време на трудност, на изобилие, Бог е същия. И ние имаме нужда от силата на Бога във всичките сезони на живота си. Имаме нужда от силата на Бога, когато сме притеснени, когато няма достатъчно. Имаме нужда да се укрепиме в Господа. Нали? За да не излъжаме, да не откраднем, да направим някакви глупости. И да се смирим, да кажем, добре, ще се задоволя с това, но аз вярвам, че ти ще ме разшириш, Господи. Добре, почва да идва разширение. Почва да идва изобилие. Сега по-лесно е вече ума да отива в други посоки, защото имаш повече възможности, нали? Което не е лошо да имаш възможности. Само, че дръж приоритетните неща. Имаме нужда от сила да се справяме и с просперитета и с благоуспяването. Защото много хора са паднали по време на просперитет. По време, когато има широко по врата, повече отколкото по време на притеснение. Но във всички обстоятелства ние трябва да се научим да сме доволни и да имаме, имам сила от оня, който ме подкрепява. Бог иска да те води във всеки сезон и да те учи и да ти помага. Бог не иска да държи на ниско ниво, не иска да си алчен също така. И Бог ще ти помогне. Но нека има това отношение на Павел. Предишните стихове каза, всичко, което сте видели в мене, което върши, което правя, правете го както аз го правя. Уповавам на Бога, вярвайте вие на Бога. Добро нещо сторихте. В 14 стих каза, но сторихте добро. Много хубаво е това, което направихте. Като взехте участие в скръпта ви. Той разпозна, че този дар беше дарение на любов. Беше дарение, защото хората го обичаха. Състрадаваха му в тази ситуация, в която беше Павел. И той ги похвали за това. Той беше благодарен, разбира се. Също е много неблагодарен да каже, аз си взимайте. Тук ще се мъча. Той изрази благодарност, изрази преди това, че той не зависи от техните дарения, че дали ще прати или не, той си е доволен с Господа. Той казва, благодаря ви. Това е добро нещо, което сторих. И казва, когато излязох, никой не влезе с мен в тази връзка да се грижи за мен, да дава, за даване и взимане. И казва в 17 стих, не че искам подаръка, но искам плода, който се умножава за ваша сметка. Когато ти поддържаш Божието дело, поддържаш Божия човек в живота ти и Божието семейство, което си поставен, ти показваш, че това е нещо важно за теб. Финансовите ти решения показват всъщност, че ти служиш с парите си на Бога също така. Така че практическо християнство означава и портофела ти да участва в Божието дело. Парите ти да участват за Божието дело. Кажете ми амин. Защото когато се предавахме на Бога, ние се предавахме и с нашите портфели. Нали, ако не сте, насърчаваме да го направите. И да живеете този живот на приключение на вярата и на това снабдяване от Господа. И винаги, когато дойдат приходи към вас, първо дарете за Господа. Вижте, това е добро, любезно,
правилно нещо, да почиташ Бога на първо място. И когато давай с правилния мотив, с щедро сърце, давай като за Бога, Бог ще възнагради по един или друг начин. Бог знае ситуацията на всеки един, някой има повече възможности, друг по-малко възможности, всички сме на различно ниво, и финансово, и социално, но Бог обича всички еднакво. Но също така иска да има преливане между нас. И когато Бог ти каже да дадеш нещо, дай да спориш с Бога. Ама аз какво ще имам, Боже? Покори се на Бога. Той ще благослови по време и начин, както Той си иска. Нали? Това е благословение, не е скръб. Като се огледам около нас, всичко, което имаме, ни е благословение на Бога. Съгласна ли сте? Защото избрахме първите неща на първо място. Ще служиме на Бога. Когато и трудност да дойде, Бог е по-голям от нашите трудности. И продължава Павел, но получих всичко им изобилно. И това изпратеното от Епафродит е благоуханна миризма, жертва приятна, благогодна на Бога. Да моя Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство слава в Христа Исуса и на нашия Бог и Отец да бъде вечна слава, вечна никога. Амин. Бог иска да се прослави в твоето даване, Бог иска да се прослави в финансовия ти живот също така и Бог ще го направи, ако ти му позволиш. Но първите неща. Първо отделяй за Бога. Когато дойдат пари, не отивай да ходиш по банките, не отивай да плащаш сметки или неща, първо ще отделиш за Бога. След това ще отделиш за себе си. Това е важно да го правите. И след това за всички останали. Това вярвам, че е правилният ред за един добър настойник. И Бог ще благослови, ще дойде време да е спестяване. Бог ще каже, ще имаш възможност да ги използваш. Ще имаш и нужда да ги използваш някой път. Вместо да ходиш по банките, да взимаш кредит, да имаш вече заделени пари. И ги пипаш, и в ума си не ги пипаш. Те пари са на страна. Парите за Бога не ги пипаш и в ума си. Те са за Бога, първо на първо място. И с това всичко останало. Каквото ти остане, каквото можеш, всичко останало, това ще направиш. А не като дойдат пари и после нищо няма. Аз вярвам, че тази църква ще благословява всеки един от вас по правилния начин. И че вие сте хора, които... То се вижда, че сте ме приели за ваш наставник в този период, в този сезон. Искам да ви насърча да правите това нещо. Аз го правя, жена ми го прави, децата ми го правят. Виждаме плодовете на това. И искаме плода на Бога да расте и в вашия живот. И това включва финансите също така. Амин. Боже, благодаря ти за моите брати и сестри. Благодаря ти, Господи, за това, че помагаш за всеки един от нас да бъде верен настойник и да бъдем верни до края. Помогни ни, Господи, в взимането на финансовите ни решения. Ние искаме да изпълним волята ти, каквото кажеш, където кажеш, както кажеш, ти ще го направим. В името на Исус не кажем амин. Нека свършим изхваление и последните, както се предложи.
което е постоянно сега в Твоята почва, Боже, и нека да поизрасте и да даде изобилен плод в името на Исус. Нека Твоето благословение да почива в домовете на Твоите хора, Господи, и Ти да бъдеш ясно изобразяван в живота им, Боже. И използвай всеки един от нас, Господи, да бъде мощно свидетелство за Твоето царство, Боже, за придобиване на души, Господи, за прибавяне и за преумножаване на Твоето, Господи, защото всичко, което правиме, което вършиме, което мислиме, говорим, Боже, го правиме заради Тебе, Боже. От Тебе е силата ни, от Тебе е радостта ни, от Тебе е любовта ни, Господи, от Тебе е живота ни, от Тебе е дъхът ни, Господи, и на Тебе отдаваме цялата слава на това място. Бъди прославен и издигнат в живота ни до края в името на Исус. И нека всички кажем Амин. Алелуя. Бъдете изобилно благословени. Имайте една спокойна и наситена седмица с Неговите благословения и радвайте се в Бога. Това е нашата сила днес. Да приключваме официалното излъчване.